Здравейте на всички, които искат да отслабнат и да се хранят малко по-здравословно, за да могат да контролират килограмите и кръвната си захар. Това е моята закуска. Аз успях да сваля 27 кг, с което контролирам и кръвната си захар, защото в един момент тя започна да се покачва. И сега да ви разкажа малко за начина, по който се храня и как свалих тези килограми. Всяка сутрин закусвам приблизително това, което виждате в чиниката. Изключение прави само кашкавала, защото млечни продукти ям доста рядко, може би 2-3 пъти в седмицата. Обикновено закуската ми се състои от краставица с маслинки, 5-6 маслинки и яйце. Това е дежурната ми закуска, както се казва. Преди време хапвах и 1-2 филийки хляб вита, след което преминах и на ето този протеинов хляб. Целта на закуската е да държи сити до обяд. Много е важно между храненията да няма похапване, защото това провокира покачване на кръвна захар и колкото по-въглехидратна храна ядете, толкова повече ви се яде. Ето го и самия протеинов хляб. Много е вкусен. Една филийка е 50 грама. Пълен е с семенца и аз много го харесвам, но въпреки това почти вече не ям и хляб. Основното за самия начин на хранене, преминала съм на трикратно хранене, доскоро бях на четирикратно хранене с следобедна закуска около 16 часа. Тогава хапвах плодове, ядки, кисело мляко, но вече не, плодовете ги добавям към обедното хранене. Тази закуска може да си разнообразявате с омлет, може с бъркани яйца, както виждате може да добавите сиренце, най-добре е кози сирене. Може да си вместо маслинките да си добавите някакви ядки или тахан, може да смените краставицата с чушка, с домат. Изобщо целта е да има зеленчук или фибри, които държат сито, да има мазнини като маслините и протеин, най-качественият протеин е яйцето. Имайте го на предвид сутрин яйца, най-добрия протеин. Обедното хранене, ето това представлява обедното ми хранене. Една хубава салата, свежа салата сезонна, в случая имам домати, чушки, краставици, рукола, лук, отгоре добре овкусена с зехтин, екстра вържен и с сол. Към тази хубава салатка имам един протеин, това ми е сьомгата. Може да добавите пилешко месо, пилешко филе или паржола и на обедното хранене добавям въглехидратите. Тук е мястото да се добавят въглехидрати. В случая аз ще хапна малини, около 120 грама са малините, но ако ни ядете плод, може да си добавите 3-4 лъжички киноа, елда, булгур или някакъв друг въглехидрат, но само на обяд. И този обяд трябва да ви държи сити до вечерята. Между обяда и вечерята не се похапва нищо. Именно това е начинът, по който да не качвате килограми. И това е моята вечеря. Отново хубава салата с зехтин, с лимонов сок, с семена и с една пилешка паржола на скара. Освен храната, трябва и движение, всички го знаят, затова сутрин и вечер по 50 минутки се разхождам. Съвсем нормална разходка, не е някакво бързане, не е някакво влачене, съвсем стандартна разходка в рамките на 50 минути. Също много вода употребявам между храненията и горе-долу това е, което спазвам. С този начин на хранене аз успях наистина да сваля 27 кг и да контролирам кръвната си захар, защото бях стигнала до едни така по-високи граници. Всеки, който има наднормено тегло и проблеми с кръвната захар, го съветвам да контролира храненето си, за да не се стигне до лекарства. Хубава вечер и се хранете вкусно и здравословно!